Каташи Белодоре. Лятото е любимият сезон на мнозина от нас и винаги го свързваме с дълги горещи дни и незабравими морски приключения. Днес ще ви представя някои екзотични аромата, които ще ви доставят много спомени и вълнуващи преживявания. Манго, круша, мляко. Това е Гая от Анфас. Като тропически коктейл, от който отпивате, докато събирате тен от жарките слънчеви лъчи. Gold Coast от Бонд номер 9 е аромат, който съдържа в себе си диня, кайсия, ябълка, личи и роза. Свеж и непринуден, това е перфектен ежедневен избор за силните жеги. Представете си най-вкусната плодова салата, която може да опитате, а именно стрикнина на Квинто Канто. Маракуя, касис, малина и праскова. Неустоима комбинация, която ще подслади сетивата ви. Не се бавете и побързайте да се здобиете с вашия пленяващ летен аромат. Очакваме ви в Белодоре!